Сочи. Давай. Нашият град е уникален, както уникална и цяла Русия. Ну, обратно. Това е най-голямата страна в света. Страна, в която Европа среща Азия. Пак. Страна на големи постижения в Европа. Ние сме горди, да имаме привилегията да станем домакини от целия свят, да приемем Олимпийските игри. През 2007 година в Гватемала нашия президент Владимир Путин разказа на целия свят за мечтата ни, въпреки че мнозина смятаха, че тя няма как да се сбъдне. Международният олимпийски комитет повярва заедно с нас в тази мечта. И ето 7 години по-късно ние с вас се намираме в самия център на тази мечта, която се превърна в реалност.